Здрасти хора, аз съм Жотко и днес ще снимаме стеци на Майнкрафт, казахме. Миналия път не можехме да снимаме, защото имахме проблем с Майнкрафта. О, цеци, имам пръчка от дървото. Аз имам семена за кокошки. Окей, аз сега... Ама семената ги използвай за ферма. Не знам. Сега вече почвам всичко, което трябва. Хора, искам да ви кажа една песен специално за премиера Бойко Борисов. Бойко Борисов, ако гледаш този клип, не, по-добре не чувай песента, моля ти. Че ще не губиш гола 200 лева. Добре, започвам. Българският премиер е станал много дебел. Станал е като бременна свиня. И знам, че имаше, дето казват, станал е по-голям от африкански слон. Ти си станал по-голям от африкански слон. Ти. А в момента ходят тези ми на гости. Ела, давам ти кирка. Дай. Ети меч, ети братва. Изчакайте го. Ще спрем на паза и сега се връщаме. Връщаме се, защото малкото ми сестричка. Имахме проблем, че се заплете в един кабел. Да. Аз сега я да си направя една братва и почваме. Аз искам да се чудя дърво се. Българският премиер е станал като африкански слон. Така че къщата ще ми е хубава. Прасе видях. Искаш ли да си направим двамата отделна къщичка? Не. Аре, двамата да си разпределиме зони. Добре, ти ще си на долния етаж, аз ще на горния. Добре. Добре, значи аз само ще направя къщата цялата, а ти ще си направиш долния етаж, аз ще си направя горния. Ти на горния ли ще бъдеш? Да, ти ще си направиш долния, аз ще направя горния. Моят етаж е от дърво. Не, виж, ти ще си направиш интериора, аз ще направя къщата, огромната къща. Дърво ще бъде. Добре, аз тук да ти кажа, че събирам месо. Добре. Аз ще събирам пшеница. Ти се заеми с фермите, аз ще се заема с къщата. Добре. Ти нали си животновъдец? Много ясно. Ще стана като тата. Аз съм... Българският премиер е станал като... Този буквално вече имам доста стак. Аз имам 46 дърво. Ми трябват поне 2 стака 64. Ти си направи крафтинг тейбъл, защото аз... О, брато, ти ми вземи крафтинга, аз си го събрих. Добре. Къде си? Ето го, вземи го и ти си направи нещата, аз тук си правя моите. Добре, чакай, къде си? Ти ще ми видиш името. Аз те виждам. Ела при... Ето ме, идвам при теб, стой там. Ето ме, Хохо. Хохо? Има име. Праси, аз сега ще го убия. Би го, че не трябва само да не стане никъде. Аз имам храна, бе. Идваш ли, дай малко. Чакай малко после, бе. Значи аз... Ето ти крафтинг тейбъла. Не бе, на мен не ми трябва. Вземи го. Чакай, аз трябва да събирам стакове дърво сега. Добре, аз се заемам за фермичката. Добре, аз сега ще взема и камъни, защото камъни нали за... Само хора да знаете, че този сезон и последния сезон на игрите... Последния ще има... Ще има сезони на Майнкрафт, доколкото кажем ние. Може да снимаме всеки ден. Само когато сме да играем. Да. Когато се събираме печки. Ама кой главният сега не сървърът? Аз. Що? Ще ти се обаждам да ти казвам кога да влизаш, да играем. Ама то не може, трябва да сме на едно и също място с един и същи интернет. Прецакам, нали? Но. Аз сега правя печка. Печка, речка. Дай ще ми е къщата. Чакай малко, аз тук само ще копам. Ще взема 2 печки, разбрали? Добре. Трябва ми малко стак, аз тук съм си направила едни подготовки. Мали, бре, ти вече изкопа мина. Добре, тук някъде ще ни е над мината. Искаш ли да ни е над мината печка?
къщата. Добре. И ще има такова, да, че си... Бела ти дам каменен меч. Добре. Ето ли. Чакай първо, че... Кол! Ей! Супер, намерих кол. Махни се. Чай, аз ще копам. Махай се. Мой кол. Мой бе! Абе, остави ми. Искам и аз кол. Добре, махам се. Махай се, аз сега ще копам, ще си правя неща. Белия зъб. Мразя те. Нали знаеш, че аз мога да си направя крафтинг тейбъл? Чух звук за Херобрайн. Не се ебам. Кой ще да пиле? Аз трябва да имам. Да стик. Чакай, ще си Аз направя... си взех торчове, защото съм умен. Аз си взех торчове, така че нати го. Чакай да си направя и аз крафтинг тейбъл. Нали знаеш, че аз тук мога да събирам и да си ти живея тук. Ще видим. Що ще му убиваш? Не. Защото аз тук вече си копам и... Брат, колко кол имам тук, ще ти дам и на тебе кол. Добре. Само искам да ме изкопаеш. Добре, ще измъкна сега. На мене ми трябваше. Не, остави ме сега в мината да копам. Айде, ще отворя. Чуй, Те си става тъмно. Чуй, сега ще видиш какво ще направя. Ти нищо няма да взимаш от креатив. Разбрали? Нищо няма да взимаш от креатив. Искам само да го пусна за малко. Сега не пипай нищо. Готово, пак си има оцеляване. Сега ще правя времето. Правя. Ето, гледай сега навънка дали ще стане ден. Да не. Знам. Чуй, аз сега ще си направя каменна кирка за теб и за мен. Добре, аз сега ще си направя крафтинг табла. Използвай моя. Не, nothing you. Окей, аз колко кол събрах? Още около 17 кол. Чуй, идвам да копам аз тук сега. Чуй, аз сега ще изкопая за 3, 6, 3... Аз също ще си направя точове. Пак, 8 точки. 6. Ще направим един чест. Да, трябва ми пръчки да е. 2 кирки. 1, 2. Знаеш ли къде има овце? Че не трябват овце. Ела ти там айран кирка. Камена кирка. Добре. Thank you. За нищо. Окей, аз спирам да копая сега. Аз ще копая сега. Искам аз да копая. А ти се занимавай с нещата отвънка. Добре, аз ще се занимавам с дърво. Опа! Няма нищо, аз имам. Добре, тук ще си го оставя. Сега какво ми трябваше? Значи аз сега тук ще правя... Какво намерих? Кокошко. Убих. Ти не трябва колкото може ти повече. си направил и честове. Аз имам честове. 2 честа. Добре. Аз имам печки. Добре, къде са ти? Ето ще ги оставям печки. Вината ли? Почвам да готвя месото. Добре. Аре, готви манджа. Жено, сготви манджата и се връщам. Ето толкова. 7, добре. За другата 9. Готвя. Аре. Готово, брат. Сега аз създавам... Чакай, ти записвам ли? Брат, аз не мога да дам, брат, аз нямам достатъчно. Ще ми дадеш ли малко камък? Добре. Ще го дам всички. Да, направо хвърляй. Уде. Много 16, супер. Доста си нафармил. Тук ние работиме в екип. Няма да... Ела ти дам брадва. Как брадва? Добре, аз ще ти дам останалият ми такова. Няма да ми трябва вече. Аре бе. Ето. Чакай да ти дам камъкът. Имам готово месо. Ой, дай го. Искам месо. Чакай бе, ето давам ти 6. 6 пъжот. Колко ще ти дам сега, чакай. 2 ти дам.
Още една, готово. Ти пожули. Не си. Ти какво готвиш тук, бе? Нищо. Окей, Чакай, аз сега къде ще са готвя едно нещата, бе? пиле. Айде, сготви го да има на манджи. Окей, аз съм готов и тук. Аз съм готов направо, брат. Сега чакаме пилето да е сготвено, така че другата храна ще е май моя. Ще решим. А ти къде си? Още ли си в мината? Абе, Не. аз тук имам... Тук ще си направя един общ честплей. Двойни чест ще направя. Искаш ли да направим често рум? Ето бе, добре ще направим, само че по-друг. Добре. Чакай, виж, тук съм сложил двоен чест. Огромен. Добре. Мога и него да използвам. Окей, после трябва да ходим да... Ох, яко нещо ще се получава тук, брат. Аз тук имам храна, ама храна. Какво? Какво стана? Хало. Ти пристигна на някаква си там цел. Брат, Аз те виждам, ти не ме виждаш. Виждам те за Бога. Окей, вече имам почти 2 стака и половина. Не ме удряй. Добре, само веднъж. И аз веднъж. Там какво се пече, бе? Не знам. Нищо. Аз ще направя всякакви тунели. Аз сега... Ще изкопам цялата мина. Аз сега тук трябва да събера още половин стак. Ми трябва, за да може да почнат къщите. Чакайте, да отместа. Ще ни трябва пясък. Пясък! Добре. Аз сега ще направя едно нещо. Категорично ще го направя. Безопасие. За нашето безопасие. Значи, ела ти дам една лопата. Да се чукаш по главата. Ела ти дам една лопата, да станеш лопатар. Ела бе? Ей сега. Майки! Ела. Чакай само да направя 5 минути. Абе, брат. Чуй, ето, тук ти остана една лопата, да станеш лопатар. Ето. Чакай, дай ми. Честито. Вече стана лопатария, който ходи и престива хора. Аз съм вече лопатария, аз. Чао. Чакай, трябва ни пясък, трябва да намери. Аз е тук ще взема пясък, ти отивай там да копаш. Не, искам и аз да... О, може да си направим стъкло, знаеш ли бе? Да, знам бе, аз за това искам пясък. Ето ще правя яко стъкло. Не, 2 стака трябва. Нет! Помощ! Защото му завлече реката. Завлече му, ако искаш ми взема. Да видиш, аз колко бързо тук, брат. Аз тук се потапям. Риксам. Аз тук не чупил колко яко потапям. Не имаш песеката. Ай, чо. О, има такова. Чакай. Така че аз имам сега... Добре, почти имам 2 стака. Много малко дърви ми трябва. Чакай да ти дам такова. Чакай, ще ти дам едно нещо. Готово. Чакай. Дай ми пясък. Дадох ти такова нещо. Глина. Да, глина. Тя няма да им трябва сега. Остави я някъде в честа. Често. Ти можеш да я правиш. Не. Виж как стои, брат. Горе ли са? О, ще се отдуша. Пако. Аз имам да... Удуши ли са, бе? Не. Ще го сложа в този чест другия мънички. Добре. Моят. Виждам костенурка. Загради! Това не е костенурка. 2 зомбите от давничета. Давници. Беги. Искаш да кажеш драго. Искаш да кажеш драго. Да, те са от давници просто. Хора, след това доста голямо копане. Просто ще ви оставя, когато открия нещо интересно. Просто така, сега ще справя. Хора, аз прекопах и тук. Майко. Снимам. Бе, да снимаш. Да. Добре, сега тук
Хора, ще напълним един стак пясък. Ще ми трябва още един такъв. Чакайте. Ще спра. Хора, до тук ще спирам с копането. Искам само да ме видиш какво дюлен ще направя. Къде си, бе? Качи се просто горе, ще ме видиш. О, майчи се. Качи се горе, брат. На хълма? Да. Там ли ще правиш къщата? Да. Майко ти. Вахала. Не, бе! Аз ти помогна да се изкачиш. Гледай. Гледай са. Да, бе, че ще му убиш. Дюленце! Къде отиваш? Къде отиваш, бе? Къде отиваш? Дюленце! Опа! Жив ли си? Да, жив си. Добре, хора. Намерих кол! Да. Намерих въглища! Супер. Окей, аз О, почвам. още въглища! Добре, аз мисля, че ще читаме само да си вземем едни легла, сигурен съм. Добре. Хора... Оп. Няма нищо. Аз почвам къщата ти. Хора... Так му паднах и... Да. Ти почвай там, той. Да. Аз тук почвам нашата си къща. Ще е няколко си блока, няма да е голяма. Ето. Я отиди и вземи стъклото от печката да ми дадеш. И колът ми дай. Моят кол. Не бе, моя от печката. От двете печки. Защото и двете са мои. Буквално. Хайде, аз взех експириенсът. Аз съм вече 3 левел. Аз съм 2. Пак си. Мале, вижте цеци какво прави. Цеци! Да. Ела. Идвам, чака. Айде. Сега. Чакай, Чоко. Чака. Айде, давай. Всичко ми давай. Добре, колът. Стъклото, глоустон. Опа, аз го взех. Окей, хвърляй. Аз имах 2 стака. Аз имах доста стъкло. Колко стъкло имам? 15, аз имам още. Ярко имам още стъка, сигурен съм. Нямам, бе. Виж. Нямал. Дай ми колът. Де ти ела да си го вземеш. Опът. Добре. Сега, хора, ще подредиме нещата. Сега хора ще ударя един път Джорко. Стига, бе. Добре. Спирам, защото ще продължа целият контент на видеото. Така е, хора, ще го набия. Някой ден. Ти ме не вярвам. Хоп. Айде ние малко дървета. Аз да махна леглата от тук, че ще ми трябва. Та ще си го ставя. Сега глоустона почваме яката. Значи, аз ще поставя врата. Може да е всеки, защото тя го е променила. Аз си казвам на мене, какво си ти пускаш на мене 2 минута, и аз викам, там 2 минута, може би е забравил нещо. Майки се побърка, човек. Имам стаки нещо на дво. После ми дай. О, да, бе, да. Брат, за кухата. Си ги прибера в моят чест. Ето Добре. тук дървените неща. Добре, аз тук имам доста дърво, брат. Тук ще слагаме букуците, които няма да ни трябват. Ето тук ще са нещата, които ще ни трябват. Брат, аз буквално В правя скорошно къща време. от дърво стъкло. Лайк. О, хора, лайк за те се да е пусна и хубаво, моля ви. Споко бе, аз съм строител бе. Ти не знаеш, аз като къща съм строял бе. Хората са ти ги виждали, май.
Бегай, бе! Жорко! Убих ли те? Не! Стига те, ела само. Да, аз правя всичко, за да оцеляваме, а ти и така ми се отблагодаряваш. Благодаря. Нема за какво? Опа да лопнем това. Чук. Ще ни трябва още стъкло, доста стъкло. Добре, аз имам малко пясък, ще го сложа в печката. Ама с твоя си кол. Сега я ще отида да взема. И ела да видиш как се получава къщата. Ай, ще погледна. Добре, става. Чакай сега. Ма какво на къща направя? Буквално аз ще направя някакви като терас. Аз отивам да копам колт, защото аз знам къде има много. Добре, аз тук сега ще направя... Ой! Какво? Бъди. Ооо, бързо, чоко. Айде, ще ти оставя малко колт. На мен няма. Трябва аз. Имаш ли колко? Дай ми. Направо ми дай, че аз тук сега, като се запаля с печките, ще ми запиши. Айде, оставам. Чакай, Обе! слям без да искам. Ати го! Чакай, бе, ти ще му убиеш. На колко? Не яш! Еми, не съм гладен. Гладен си. Да. Добре. Нищо Игра играе. на Майнкрафт. Живеем си живота. Живеем си живота, това правим. Така се нарича. Айде, имаме вече малко пшеница. О, супер. Тук вече има доста глоустон, човек. Значи поне стак трябва да съберем. Глоустон. Това е само едно. Един стак трябва да съберем за стъкло. Тети, имаш ли пшеница? Не. Да. На мен не ми трябва. На мен ми трябва много. Ами аз нямам. Чакай да ти проверя в големи Чакай чест. малко, чакай. Имам две. Дай ги. Ох, удрях. О, заклещих са. Чакай, аз ще ги взема. Помощ. Чао, помогни ми. Къде си, бе? Къде си, бе? Моля. Помощ. Просто си изкопай си дупка, бе. Готово. Ето да ти ги дам. Ето и саплинги. Дай ги. Аз съм фермера Гошо. Съм Гошо фермера. Аз имам две кожи. Аз това си имам едно пиле. Супер, ще си го хап да се кефа. И аз имам едно пиле. Къде ми изчезна лопатата? Я провери да не е от теб лопатата. Какво? Провери да не е от теб лопатата. Чакай. Не. Чуко. Окей, аз ще направя друга, значи. Аз не искам да си. Точно едно блокче. Аз правя ден. Легна ли си? Не, аз просто правя денята. Това е много яко да купаш. Тук да сложим да видим. Това аз човек сега ще правя къщата с стъкло. Представи си. Окей, 16 стъкло не е доста. Трябва поне 20 или повече човек. Трябва да събера. Чуеш, ще играем доста време.
Да. За тази къща ще си играем доста време. Не, аз ще си играя повечето. Аз трябва да събирам пята враг. И аз ще ти помагам. Добре, ти помагай, аз нема шиба, иначе. Аз вече имам 4 такова. Сам да знаеш, че има стъкло в печката, сложих дъските. Така ли? Да. Тук съм насел саплинги, супер. Опа! Рип. Ох, жив съм. Шабалпука. Кой бе, къде си? Да. Нямам да ми бараш. Мако. Даде ми злато пу мен. Да, бе. Чакай да го сложим Чакай да го сложим в този големия чест. Да, също, ела ти го дам. Аз ще го сложим. Дай само златото, не давай мъжето от зомбито. И две че ти дам. Добре, ще го сложи и двете, значи. Давай. Ти злато, ето и това. Сега ще ти дам и пера. Не, нищо аз. Добре, аз ще ти дам. Окей, аз имам 33. Чакай, знаеш ли, че не можем да си направим стрели? Да. Вярно, бе. Да. Хода ще спра видеото на... хода до тук ще спирам видеото, така че... Бай-бай!